Добре дошли на дните на френската гастрономия. Започнахме с посрещането на новото божоле, а сега опитваме френски хляб, сладкиши, шоколад, вина. За тези от вас, които наистина са почитатели, има и френски сирена и много други различни удоволствия. Заповядайте заедно да се разходим и да поговорим с хората на френски и на български. Monsieur le vice-premier ministre, monsieur l'ambassadeur, chers membres, chers amis, messieurs les vice-ministres, messieurs les parlementaires, je vous souhaite la bienvenue pour cette... Добре дошли на нашата вечер, пристигането на младото божоле. ...prestigieux des Bains de Sofia. Речите трябва да бъдат кратки, защото хората се събират не да слушат речи, а да пият. Единственото, което искам да кажа, и това стремежа да бъда кратък, е чудната комбинация между две класически сентенции. Първата е доктрина multiplex veritas una, което означава науките са много, а истината е една. Което по чуден начин се комбинира с една друга сентенция in vino veritas. Новото божоле е френска традиция, но всъщност не е само френска традиция, е и световна традиция, значи, че е и европейска традиция, значи е и българска традиция. Сега. qui ont monté francophone. Ние сме в контакт с една асоциация, която се казва Взаимопомощ, които се занимават точно с такива благотворителни дейности, между които децата в сиропиталища. И след като са забелязали съществуването на тези съвсем малки бебета, са си казали, че това е една много конкретна и много ясна проблематика, която би било добре да бъде подпомогната. C'est un projet très concret. Производител е един от най-голямите в Южна Франция, в Лангедок. В момента сме представили два бранда. Един е Полмас, другия е Ароган Фрог. Ароган Фрог е един изключително подходящ бранд за различни видове празници, семейни тържества, сватби. Носи много настроение, много положителни емоции, докато другия бранд Полмас, той е по-подходящ за ресторантски тип заведения, ресторанти съответно и по-специална консумация. C'est pas plus difficile, pas plus compliqué. Страшно сме щастливи, че сме тук и смятаме, че няма повече проблеми да се инвестира в България, отколкото в други европейски страни. Пълни сме с идеи, искаме да развиеме продукцията на биологическо вино в България. Българите са изключително гостоприемни към нас и много се радваме от нашия избор да дойдем точно тук. D'opportunités dans d'autres affaires comme le vin naturel par exemple. En fait, les vins bio, il y a vin. Става дума за едно вино, което според нас е по-естествено от биологическото, тъй като шартата на биологическите вина позволява да се добавят някои неща по време на производството на винификацията, докато натуралното вино наистина изключва всякакви добавки за това. Le cahier des charges bio autorise à rajouter des sulfites, des levures, donc c'est à ce niveau-là qu'il y a une différence. Културата на хляба в България е насочена към немската традиция на хлябове. Хората търсят повече такива режени хлябове, пълнозрнести, с лимет, с такива черни хлябове. Ние сме по-специализирани в Франция с бели хлябове, но правим от всички видове, не е проблема. Основно за бял хляб, който правим, различни видове, имаме чужденците, които са в България, живеят, идват при нас всеки ден да вземат бял хляб. След това пълнозрнен хляб или бял хляб, с сирене или с месо, зависи вкуса хората как си го харесват. По-вкусно човек просто.